И така, уважаеми зрители, започнахме разговора си тук с моите гости. Професор Михаил Константинов, Румяна Дечева, която е член на Обществения съвет към ЦИК. Бивш член, да. Винаги го забравям. Нека се като ви видя и знам, че сте част от организациите, които стриктно следят изборния процес. Вие продължавате да го следите. Не случайно продължаваме да ви каним, макар и като бивш, подчертавам, член на Обществения съвет. Добре сте ни дошли. Добре, започваме да си говорим за това как обикновено си мислим, че след поредната безпрецедентна политическа ситуация, следваща няма да видим, обаче то все се появява и още, и още, и още нещо. Та сега изборите от октомври се изместват някъде по-нататък, за напред във времето. Дали ще е ноември, декември, януари или в края на мандата на парламента, мисля, че каза професор Киров тази сутрин, но да не го цитирам грешно. Те първо ще видим. Това обаче, което той ни успокои като конституционалист, е, че дори да не се състави нов служебен кабинет и президента да не подпише указ поради една или друга причина, предсрочни избори може да има. Може. Предсрочно, то си има правителство. Има си правителство. Има си служебен кабинет. Няма проблем. Дайте по един коментар. Давам думата на госпожа Дечева като дама, разбира се, в студиото. На мен ми се струва, че ние прекалено много отделяме внимание на огромното его на хора, които всеки ден показват колко са лоши другите, колко е страшно положението, как нищо не може да се промени. А всъщност, именно това подкопаване на доверието ни докарва до там за седми път. Уникално за света. Ние имаме много африкански страни без никаква традиция в избори, които станаха държави 60-те години. Които в най-тежките си кризи не стигат до там за такова кратко време да произвеждат парламенти от едни и същи хора. Състава на тези парламенти е много близък. Тоест, ние не произвеждаме ново качество, ние възпроизвеждаме същото и въпреки всичко не може да се състави и парламент. Именно това, което си говорихме преди да ни включат в ефир, че не се използват всички възможности, за да има съставено правителство. А от друга страна, ние отиваме отново на избори, защото ние не харесваме някого, а не защото имаме някаква визия за собствения си живот. Ние вече не говорим за страна, не говорим за общество. Ние отиваме на избори, защото политиците не могат да сформират мнозинство и редовен кабинет. Но ние ги избираме тези хора, които предварително са ни казали, че те не искат да бъдат с някого. Те предварително не са ни казали какво искат да правят, те са ни казали кого не харесват. Те се сърдят, когато им се задават тези въпроси. Оказвам отличен журналистически опит. Обикновено ги питам с кого ще се коалирате, кои са възможните партньори, с които да разговарят, и те казват: ама чакайте, те изборите още не са минали, но това е предвидимо за избирателя в крайна сметка, защото аз като избирател, например, искам да знам какво мога да очаквам от формацията, за която гласувам. По партньорство. Задължително. И нещо друго, което ние нямаме, което ни довежда да се възпроизвеждат все същите хора, ние даже нямаме вътрешно партийна демокрация. Когато се избират, когато се съставят тези листи от различните партии, това са едни и същи хора, които си подреждат едни и същи техни сътрудници, колеги, които пълнат листите в цялата страна. Да. Ние нямаме представителство практически, наше. Професор Константинов каза нещо, отбеляза нещо преди да влезем в ефир. Много искам да го кажем на нашите зрители, защото пък се заговорихме за това, че не се като че ли акцентира и фокусира тази тема. Че всъщност в рамките на един парламент могат да се създадат не едно правителство, може да се разпусне, да се създаде друг редовен кабинет, не служебен, а напротив, в рамките на този парламент да имаме втори опит. Не само и това втори, се е случило. Трети, четвърти, имаме пети. Имаме го веднъж в историята веднъж, парламентарна. В новата парламентарна история на България, през, както се казва, далечната 1992 година се случи това нещо. Когато в рамките на 36-тия парламент падна правителството на Филип Димитров, който в момента е конституционен съдия, и беше избрано правителството на професор Беров, което изкара доста дълго, над две години. Тоест може. Имаме и лостовете законодателни като правомощия. Така е в Италия. Защо не се случва в България днес? Така рече нестабилна Италия, която се сменя често правителството, тя не ходи често на избори. Тя в рамките на един парламент е излъчвала, мисля, че пет правителства е стигало. Това се е случило в стабилната Германия. Включително смяна на управлението. Паднаха християн-демократите, дойдоха социал-демократи, обаче без избори. Просто парламентът избра друг кабинет. Добре, в България защо не го можем това, при положение, че е заложено като възможност?
Вчера, например, чух едно изказване на имена, няма да спомена, ама една активна дама от ПП, която каза, че най-сетне ще видим конституционните промени в действие. Както се казва, видяхме ги. Значи, по-безобразни промени, аз трудно мога да си представя, макар че вие сте права, че има още дъно за копаене. Има ли? В момента... се надявам, че ще спрем до някъде и няма накъде повече, да ви кажа честно. Ще се позволя да кажа, че това се дължи на липсата на математическо образование, точно на такова, от нашите политици. Те не знаят какво е алгоритъм. Че една съвкупност от правила трябва да произвежда резултат. Някакъв. Нашите законови промени са такива, че те не произвеждат резултат. Виждате какво става. В момента президента избира кандидат за премиер. Първо, премиера предлага кабинет. Кабинета се гласува от Народното събрание. Ай, кажете сега, кой е отговорен за цялата работа. И като засече тази машина, както в момента, всички дигат ръце и викат, ми какво ще правим. Спокойно, избори ще има, каза професор Киров. Чакаме, независимо дали ще има нов служебен. Чакаме и ще управлява това правителство главче. Да. Госпожо Дечева, друго се замислих аз. Понеже се върнахме към вчерашния сюжет, а той никак не е маловажен, всъщност абсолютно неочаквано беше за всички и безпрецедентна наистина ситуация и картина се заформи. А президент Румен Радев каза, няма да подпише този указ категорично, защото България няма как да има честни и прозрачни избори с министър Калин Стоянов, начало на Министерство на вътрешните работи. Има ли основания в това изречение и така заявка на категоричност от страна на Румен Радев? Аз вярвам, че той има основания. Питам ви, защото извинявайте, влязох в задочен спор с политически наблюдател, затова той твърдеше, че МВР, видите ли, почти няма нищо общо и това на институцията, която организира изборите. Аз репликирах, че всъщност в крайна сметка не е единствената институция, не е единственият орган, но един от основните органи, които би трябвало да гарантира честността и прозрачността на едни избори. Категорично. Да се върнем към това, което ние наблюдавахме не сега на последните парламентарни избори, а това, което беше на местните избори. Защото местните избори за мен са най-показателни за политическата култура. Отделно, че нямаме математическа култура, на нас ни липсва изцяло политическа култура. Ние като граждани, като общество допуснахме, вие журналистите, да ни показвате как в село с 4 жители гласуват 120. И това МВР го допусна, ръководено от същият министър на вътрешните работи. Също тогава, страшно избирателно, като зрител, който гледа и наблюдава различните телевизии и различните емисии, но вие през цялото време показвате две различни тенденции. В едната се виждаше как МВР наистина се старае да вкара процеса в рамките на закона, защото това има в мандата, да не се допуска онова групово регистриране на хора извън общините, които в един момент с автобуси пристигат. А на други места възпрепятстваше, включително възпрепятстваше и работата на журналистите. Ние имаме на кадър, може да го покажем на който пожелая, в прокуратурата, в МВР, защото ние подавахме сигнали. А работа по тези сигнали има ли свършена? Разбира се, че не. Това е традиция. Така, какъв е кадъра, само кажете? Кадърът е колега журналист, не от вашата телевизия, пита вие къде живеете. И една група хора казват, ние сме в хотела. А в въпросното населено място няма и хотел. И наистина се идентифицират, когато се погледне списъка, че има, че изборите, така или иначе, са могли да бъдат. Ние няма как да знаем кой как е гласувал. В този смисъл, понеже не сме съд, в крайна сметка. Абсолютно. Доста сериозно е това заявление от страна на Румен Радев по отношение на вътрешния министър. От гледна точка на провеждането на изборите, когато говорим за честни и прозрачни избори, тази тема е доста така сериозна. Но има ли основания, аргументи в тази посока да се разкритикува работата на Калин Стоянов по отношение на организацията и честността на изборите? Аз не бих си позволила да критикувам когото е да било, но мога да ви кажа, например, Белгия, в Белгия се гласува със същите машини, каквито имаме и ние, 26 000 тази машини. Тема ще подеем, сега след малко сега, ще дойдем на темата. Да. 26 000 машини и при нито една машина човек не може да стигне с личната си карта или с лична карта на някой друг. Ние имаме случаи в България, когато едно и също лице се появява за втори път. Това е наблюдавано от наблюдатели, затова сме подавали сигнали. Когато и същото лице... И два пъти гласува на машината ли?
Два пъти гласува с различна карта. Ние нямаме биометрично разпознаване. Да, разбрах. Значи в Белгия има биометрично разпознаване, същите машини водят различен резултат. Добре, професоре, преди да захванете темата за машинния вод, защото знам, че няма да се държите, ще си имате вашия коментар, тъй като вие сте основен противник на машинното гласуване. Искам първо да ми отговорите за Калин Стоянов и всъщност за организацията на вода и за честността на изборите през работата на МВР. Има ли основания тук да говорим в тази посока? Сега, едно е да има основание. Друго е кой има право да говори. В така наречената конституционна процедура, новата, за която аз споменах и която е тотално сбъркана от всякъде, в нито един момент президентът не може да се меси в състава на служебния кабинет. В нито един момент. Той може или само амблок. Да кажа нещо, понеже го говорихме днес точно този въпрос. Значи, той не може да се меси в състава. Като конституционалист той каза така, президента носи отговорност, той не е нотариус да подпечатва. В този смисъл има според професор Киров, той каза според мен и моя прочит, той има право да той не има, подпише и да има, каже не искам. Момент. Да. Той има право да не подпише, да, той това и направи. Но той не може да каже на кандидата за премиер, ти сега ще махнеш този министър и ще сложиш друг до 3 часа след обед. Това като го чух, щях да падна от стола. Значи това е абсолютно недопустимо вмешателство в работата на институциите и то благодарение на новите идиотски поправки в Конституцията. А иначе, че президента може да подпише или да не подпише, то е ясно. Всеки човек, който му носят нещо за подпис, може или да го подпише, или да не го подпише. Но той не може да каже, сега ще смениш това, ще туриш другия. Това не е казарма. Просто някои хора не могат да излезат от казарменото си мислене. Добре, понеже сме на финала, давам знак, да, за да може да си изкажете основните тези. По отношение на самите аргументи за честността на изборите обаче и за работата на Калин Стоянов. Когато се говори за такива нарушения, които тук що се изпоменаха, всичко това нещо трябва да мине през правоохранителните органи. Госпожа Дечева каза, че са изпращани сигнали, но няма някакъв резултат. Конкретен, както и да е, аз говоря по-скоро, не както и да е, разбира се, в случая за този разговор, понеже фокуса ни е изключително шокиращо е президента да каже нещо подобно. Тоест, когато президента го казва, би следвал вероятно да има някакви аргументи, основания и затова ви питам, виждате ли значи, такива? Той, госпожа Дечева има сподели в подкрепа само, че трябва да ги каже какво тази посока. И затова, да и затова законите регулират кой какво може да каже и какво не може да каже. Ето това е. Ние в момента тотално сринахме доверието не само в изборния процес, в цялата държава. Всеки си прави каквото си иска. Всеки вика, да не казвам какво вика, че сме в ефир. Нали? Така повече не може. Да, в ефир сме и това, че да в света положението е още по-лошо, защото там да, залога... По-лошо. Не, то е по-лошо, там залога е по-голям. Ние тук каквото и да са, каквито и глупости да направим, сме си в собственото блато. Добре, прогноза в едно изречение за следващите избори по отношение на избирателната активност. Всъщност всичките тези неща, които обсъдихме в този разговор, това, което отразяваме като медия ежедневно, тези ситуации безпрецедентни, които не свършват и това дъно, което не го стигаме някакси, поне да го стигнем, да спрем и да почнем да се отласкваме нагоре. Как ще се отразят на гласа на избирателя и волята му да отиде до урните? Интересът на хората, които и в момента са в Народното събрание и с онези поправки, които си направиха, за да могат те и по време на кампанията да продължат да си правят кампания от парламента, те естествено имат интерес колкото може по-малко от нас да гласуват. Нищо не е направено. Ние с вас се срещаме през всичките години доста често. Нищо не е направено в посока да се анализира какво би повишило избирателната активност. Ние експертите можем да участваме в такъв разговор. Вие, медиите, сте отворени, но това не се прави. И не се прави умишлено. Финалните ви думи на вас, професора? На последните избори гласуваха 2 милиона и 200 хиляди. В момента... Чакайте само, повторете. На последните избори... Ей, много сте търсен, професоре. Някой турмози, професор Константинов. Не. Моля, обадете му след 2 минути, когато приключим. На последните избори гласуваха 2 милиона и 200 хиляди, от които ефективни бяха малко над 2 милиона гласове. Сега ще бъдем щастливи, ако гласува топ. Наистина ли правите такава още по-скептична? Ами с какво условията сега са по-добри, отколкото за последните избори? Аз съм оптимист, че в крайна сметка ще дойде момента, в който ще си кажем, айде, стига вече и ще отидем да гласуваме повече хора. Ама айде всички да го кажем. Ами хайде да го кажем. Добре, аз ви благодаря много за този разговор. Тепърво ще видим кога ще бъдат насрочени изборите. Затова прогноза няма да ви искам на вас, защото то не зависи от нито един от нас тримата. Но... Да ги направя след американските, за да знаем на кой Господ да се кланя. Има ли логика в това, госпожа Дечева?
не нашата политическа много. Защото това, което каза професор Константинов, се споделя между другото сериозно. Разбира се, то се споделя и в много други страни. В много страни се оглеждат не там. Но ние имаме капацитет да произвеждаме доверие, което в момента при сегашните правила с сегашните участници не съществува. Благодаря ви още веднъж за този разговор.